Здравейте, аз съм Шарол Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще правим тунинг предизвикателство, защото ми надухте главата да направим такъв епизод. Та, преди да започвам, не забравяйте, че ако искате още тунинг предизвикателство, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на EGRIOTOZONE.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTO.BG. А сега, приятно гледане! Ето, тая кола, която е в момента... Оф, как ми... Айде, почваме. Снимаш ли, бе? Чакай! Чай си избърша, че Ярок до сам. Гледай, аз да не те избърша. Пожелавам ти $1000. Той е мом, много слабо завъртя, май ще ми се падне кола, да. Не, няма. Не. Може ли скъпо, пари? Скъпо, скъпо, пари, пари. Не, не арпи, не арпи. Парите, парите, парите. О, 20 кинта. Това са чипове. 40 000 чипа имам сега. Ходи ги заложи. Аз ще купам да си купувам украса за пентхауса. Аз ще купувам украса за пентхауса. Брат, няма да си купуваш украси. Брат, знаеш какви яки неща има, искам да си го направя да е гати готин. Искам да си напиша BG Master. Арпи! Пак арпи. Айде! Аз какво ще спеча? Уау. Дрехи. Аз залагам на пари. Трябва ти нови дрехи. Абе, дрехите са ми хубави, бе. А така. Спри. И... 15 000 чипа. Аз получих. Най-добро. Да. Yes. Айде да ги заложим тия чипове да ги изкараме. Мога се, не. Идвай, бе. Покраска. Покраска после. Искате ли на кончета? Искате ли на кончета да ги залагаме? Аз имам 260 000. Добре, айде, айде, айде на кончета. Айде на кончета. Ти на кой, на кой залагат? Аз залагам на... Аз на... Не, аз на 6. Чакай. Сингъл евент или на мейн евент? Мейн евент. Плейс. Аз отивам на 3. Аз давам 600. Айде, 600 чипа. Къде пише статистиките на Куню? Никъде. Аз заложих 10 000 чипа на 3! Аз залагам на първи. Залагам... 1000. 1000! Аз ако спечеля ще взема... не знам колко хиляди. Айде, Куню! Удри! Аз заложих за първи кон. Първият ще е последен. Ей го на монстра, виж го! Ди, вихаре, ди! А, той изглежда много хилов ком. Ди, Конио. А, моля те, първия да е най-добър, моля те. Това на шорта е инвейдва. Отиваме ни ми джунгла. А, къпе това бе! Това дойде до мен, защото знае, че аз съм победителя предварително. Гей! Е, май иска да те ограби просто. Да, май ти бърка по джобовете. Шш, ало! Не бе, това е Келнер, иска да... Келнер бе, брат. Този също е заложил, този също е заложил. Той е заложил за моя кон, защото застана зад мен. Айде, мой тръмче. Заложил е за пети кон. А, виж къде тръгна. Тръгна си. Айде, три. Шортлинг през... Две. Едно. Удри. Дай. Айде, вика. Айде, три. Три. Шести. Дай. Окей. Дай, викаре! Не, моя изостана! Викаре, викаре! Айде, тройка, айде, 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 дай, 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 дай! Не на шорта, не на шорта, айде, викаре! Не, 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 не! Дай, бе, тичай, бе! Ама то не е минало средата дори на пистата! Моя е последен! Не, моя е последен! Не! Вихар! Тичай, тичай! Чакай! Ле, това включи буста! Втория ще се уморим, много бързо. Yes! Давай, давай, чакай, чакай, чакай! Не, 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 не! Не! Е, бати го! Аре моя! Аре моя! Айде! Не! Няма да заложа повече на кон. Айде, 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 айде! Айде, бе! Първи! Не! Не! Аз съм втори! Монстър е последен! Няма повече, чао! Аз съм втори поне! Няма ли някакви кинти за мен? Аз съм четвърти, няма. Отивам да намеря коня и да го приспя. Аз изчезвам.
Еми... Това чупа краката. Мръсен гаден контур клет. Близо бях. Какво е това, бе, монстра? Панто не виждаш. Искаш ли да стане на друго? Васе, каква е тази твоята брахма тук? Абе, монстър! Не, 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 няма да гърмиш. Махни го, чай. Ах, вие мършиш. Браво, бе, глупака. Исках да зрива шорта. Ще престанеш ли? Да, бе! Ма гони на полиция са заради. За колко малко беше това? Къде е входа на това? Не те ли думнах, бе? Спри да ги гърмиш, бе! Не мога вляза в шибания си гараж сега. Айде! Ааа, помощ! Закрия в храста! Не ме виждате! Васе, нямам какво да подам. Имаш, имаш. Иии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 ii Аз съм блокнал шафтера, който иска да вземе шафтера. Не, не. Мой си, кой? Ела тук. Искате ли да отидем до това на Сандиш? Айде да видим там какво се спомва. Къде си, изчакате ме. И с тия коли. И просто ви какво ще се спомня. Да, изчакате ме, идвам към вас. Знаете ли, аз мисля да си я тунинговам, докато ви идвате. Ти можеш, ама ние трябва да първо да си намериме това. Е, даде! Мято са тия гръмна, която не може да те очакваме. А, не, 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 айде, влизам. Къде влизаш, бе? В гаража. Така, 300 кинта за поправка. Аз си тяло ще я тунинговам. Окей, гръмна тия. Спирачки... Ще я гръмна, не ти, какво ти си ще я гръмна, ако не взе? Ооо, карбонов бъмпър. Айде и отзад. Шорт, качваме се в мобилния център. Така, двигател. Ао, спух. А, искам да направя нещо сега. Ти наистина си мислиш, че няма да я гръмна. Всъщност отпред с тази оригиналната решетка е по-яко. Карбонов капак. Няма ли си отварям мапа да си губа времето? Чакай, че го отворай. Не, защо? Не ги тунингова. Но това не означава, че няма да гърми. Чакайте да я застрахуваме, че това ще я гърми. Монстър, защо мина от там напред? Аз те чаках. Така, карбонов покрив. Щях да я продам за една бройка. Карбонов покрив, бе, малумник. Няма карбонови покриви. Има. Ама той наистина тунингова. Това спойлер, че... Ама той наистина си позволява при... Окей. А, ти ми си шабавам те! Турбо... 42 000 долара за турбо... Айде! Абе, аз някаква перла ли имам? Мисля, че имам зелена перла. Стой, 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 стой! Ева, стой, стой, стой! Да видим. Ей, тия джанти ще сложа, мале! Чакай сега. Тайер дизайн, разбира се. Аз чудя всъщност дали да не направи така. Това е лъскаво, това не е лъскаво, това е 50 000. Насе, колкото ни говаш, бе? Колкото искам, защо? 30 минути. Не знам, защото те слушам от 3 минути, от 5 минути, то ни говаш само. Еми, аз не бързам. Тонелните не се виждат, колата ми е толкова ниска, че... Олеле, майко. А, така. Помощ! Два тира ме гонат! Защо сте направили тирчета? Вие нормални ли сте? Shadow Fox, Shadow... Shortlink, как се... Как се какво? Как се махаш ремаркето? Как ще задръж? Защо сте толкова бързи? Той е по-бърз! Защо?
Прескочи ме! Брат, какво сте направили вие? Добре, стига стане, ми удряй, нали трябва да я покажа на хората? Няма, ще тя гръмнем, гърми му. Не. С какво? Нямам с какво. Брат, направи ми колата мазало! Не мога да гърмим, ти какво си мислиш? Не! Баси бота гнусен. Ей, бот. Чакай, що прекриваме докато презаредя това. Не мога оцеля. Защо са ми бронирани, бе? Нали знаеш, че това издържа на 12. Какво? Оооо! Мале! Мале! Така. Добре, сега ела да си намериме нормални кули. А сега да си намерите нормални! Ма аз ти казах, че ямато ни говориш, ще ти го гръмне, когато ни говориш. Не ти ли го казвам? Количката ми! Ако я извадиш нея отново, пак ще я гръмнем. Няма да... Ще ти дисквалифицираме автоматично. Чорте, къде се скрива? В канавката! Бо! Чакай, аз не се виждах дори! Елай, просто... Убива механика и влизаме вътре. Не, аз не съм го убил. А къде ти е колата? Хайде, влизите. Няма ли влизите? Аз не ти я виждам. Стойте! Тука не... Не, не се вижда! Чакай. Стой! Ама аз тука не мога да вляза! Тази сме. Вижте колко съм умен, махнете. Да, виждиш ли? Ама брат, то тук има врата. Какво? Брат, на моя екран тук има врата! Не, отворена е! Чакайте, шортлинг, мали се. Просто ще я паркираме, ето. Не, не, моля ти се. Ще видиш на клипа ми. Това винено червено ли трябва да е? Да, винаги си. Къде ти е панела отстрани, къде ти е калника? Какъв калник? Всичко ми е на мене. О, обаче джантите са брутални, човек. Това карбонови джанти ли са? Да. Мале, а монстър с квие? Той е с женска кола. Майко, това не е ли Honda Civic? Това е Prius. А, Prius, да. Honda Prius. О, кеви ме как двигателя ти прилича. Чакай на... да ти ги отвора, ясно. Да не казвам какво. Я да ми е на монстър двигателчето. Стой. Той твой не се отваря, бе. О, добре. Бати малкото. Я да отворим и на моята. Ама защо отвори вратите? Еми така, двигателът ми определено не е красив. Шор, но отвън е доста врати. По-добре. Моите? Я отвори да. Твоите врати да видим, дали ще се сблъскат. Затворих вашите. Добре. Това е като на паркингите в България, удрят си врата. Мхм, да, това... Окей? Чакайте да си паркирам моята по-хуб, че съм я забил в стената обзаде. Чакай. На монстъра Чакай. Я да видя, какво имаш в багажника? Нямаш нищо в багажника, нямаш място. Какво по-сторен? Я да се качи направо вътре в колата да видиш интериор. Стой. Стой да си отворя моя багажник да видя. Пазете се! Трябва да си с по-голям, да. Ми, да, голям е. Тук в пикапа имам най-много място, обаче всичко ще изхвърчи, разбира се. Да, мога да правя всичко, брат. Аре, бе, сва, ще го направя на басейн. Да. Така, я да видим на монстъра колата отвътре. Афенция има всичко има. Какво има тут? Това е сцено на някаква бабка колата. Майко... Да, как бе, как хубава. Я да видим на шорта. На шорта има цигари, пушач. Има стойка за телефон, окей. А да видим и моята. Моят има кафенце. Има радио, което е от 91-а. И това е. И кожена тапицерия. Така, айде сега слушам имената на монстъра, как ще е? Мадам Мобил. Пушкаш. А какво? Спъра го измисля. Без диск. Без диск. Гей, какво направи? Не бе, без дискъм беше, бе! Че ти счупа фара, бе, ето на. Шорт, давай! Чекай. Готово, чудесно е сега. Ай, готово, ще по-добре. Ай.
Абе, чакай поне и трите да нямат фарове. А, моята е много здрава! Не, монстър, не мери! Не, не, ще умра, ще умра! На... Плюмка живот съм, не! Железа. Стига удря, бе! Айде, добре! То запуши. Чай да си поправя. Полиция ме гони. Бягай. Така. А, монстър, как ще се казва, твоите? Мандрил мобил. Не, айде, моля ти се. Айде нещо, не. Не знаеш как се пише. Измисли си ме. Шорт, как се казва твоята? AK-47. О, боже мой, монстър е твоята? Мандрил мобил. О, добре, мандрил мобил. Я, бутам те. Я съм хибридна куличка. А, моята ще бъде златна перла, защото е златна. Пай, си спредни. Моята има най-добри функции. Какво има твоята, бе? Айде, бе. Двамата ви бута, не. Бе. Знаеш ли какво има моите, бъсе? Де ли ще са? Поведо! Моята дигаше предница, бе. Еми, вдигаше. Дой, монстър, видя, че извади граната и я задържах, май. Защо мислиш, че избягах? Вау. Ами, често да ви кажа, аз и мисля, май, че моята клас ще си бъде победител, ама все пак, вие може да гласувате, линк ще има долу в описанието, цъкате го и там ще има и трите автомобила, избирате си един от тях и гласувате за него. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!